Господа и търсите Господа. И вашето желание е да намерите Господа. Но знаете ли, преди да изпеем другата песен, искаме тази вечер всичките да имаме докосване до Исус Христос. Да имаме това докосване, което да се докоснем до Неговата мантия и всичко, което е светско, да се премахне от нашия живот. Нека да имаме това докосване тази вечер, защото Бог иска и желае да се докоснем до Него тази вечер. Нека да наведем глави и да се помолиме. Отче святи и праведни, ние Ти благодарим, Татко, за тази вечер. Защото ние сме събрани в Твоето име, Господи. Защото благодарение на Твоята благодат, Господи, ние сме на това място. Благодарим Ти, че Ти ни изпрати на това място, Господи, за да можем да издигаме Твоето свято и пресвято и велико име. Святи Татко, ние Те молиме сега тази вечер да имаме докосване до Тебе, Господи. Нека тази жена, която търсише начин да се докосне до Твоята мантия, Господи, нека и ние да търсиме, Господи Боже святи, Твоята слава и да се докоснем до Твоята мантия и да бъдем изцелени в Твоето име. Молим Те, святи Татко, дай ни тази вечер тази увереност и тази сила, Господи, за да можем да достигнем до Твоята мантия и да бъдем изцелени в Твоето име. Святи Татко, ние Те молиме сега за песента, която ще изпеем, святи Боже душе. Аз Те моля, святи Татко, наистина Ти да ни дадеш сили, за да можем да устоим на тази грешна земя, Господи. Защото без Твоята сила, Господи, и без Твоето знание, святи Татко, ние не представляваме нашия живот на тази земя. Но Ти благодарим за Твоята сила и за Твоята мощ. Но ние вярваме, Господи, че Ти не си дошъл на празно на тази земя, но Ти си дошъл да ни дадеш сили, за да можем да устоим на тази грешна земя. Вярваме, Господи, че Твоето присъствие е на това място. И сега Те молим, святи душе, Ти да ни откриеш, защото Ти не си дошъл на празно на този свят. В името на Исус. Амин.
изказвам, така че това е по-добре да дисциплината. Първо аз искам да ви се представя. Значи, вие почти всички разбрахте, ние сме от Берковица. Аз няма да проповядвам. Ще проповяда нашия пастор, кой ще ви се представя. Аз съм дякон. И както знаете, ние сме от Алмерия и Руме. Значи, името ми е Борис. Семейен съм, имам две момченца. Моите брати тук, приятели от Берковица, ги познават. Моята съпруга не можа да дойде, понеже тя е на работа, но вярвам, че Бог по-напред ще да помисли. Така че наистина радвам се много, защото този прекрасен Исус Христос върши тези неща. Защото наистина аз с моят брат много давно ние знаем, че тук има хора, които идват всяка година, но Исус Христос е този, който благоволява и Бог е този, който праща своите си слуги. И наистина аз благодаря на моят брат Ташко, също на брат Камен и сестра Славка, че наистина по някакъв си прекрасен начин Исус Христос ги изпрати на това място и ние чрез тях Бог е благоволил наистина да сме тук на това място. Така че, както чухме, както нашият брат е казал, нека наистина тази вярата да се докоснем от тази мантия. Така че ние, които сме тук на това място, не сме дошли от свободия, както се казва има една дума, но всеки е дошъл тук да търси работа. Всеки е дошъл, защото нашето финансово състояние не е добро в България. Но слава да бъде на Бога, че Бог прави своят прекрасен начин. Исус Христос е на събиране, а не на разпиляване. Нека да бъде слава на Бога. Така че всеки един от нас имаме проблеми. Аз съм семейен с проблем, брати и сестри. Но искам да се обърнеш наляво и надясно. Брат Николай, виж човека, който те погледни го. Погледни този човек, също сестрите и те имат проблем. Човекът, който до теб и той е проблем. Аз самият имам проблем. Брат Гонди и той има проблем. Но знаете ли какво ще ви кажа наистина? Аз моят проблем го предоставям в Исус Христос. Слава да бъде на Бога. Така че мен абсолютно не интересува за твой проблем, да трябва да знаеш. Защото има един, който може. И той е верен. Но достатъчно ние като хора да не имаме тази вяра. Аз самият съм с проблем. Какво мислите? Че аз нямам проблем, да. Но брати и сестри, искам да ви кажа една голяма истина. Когато аз имам проблем, заставам на колена и падам и казвам: Господ, ти знаеш моята нужда. Защото Исус Христос знае всяка на ваша нужда. Преди ти да поискаш от Него, Исус Христос е верен. Но трябва да бъдем ние верни. Така че радвам се наистина, че съм отново помежду нас. Така че ние ще даваме правото на нашия пастор да ни води чрез словото си. Така че, брат Гунди, заповядай. Стави, Гунди, той създаде една. Слава на Господа! Нека наистина да благодарим на Господа. Вижте, тук има хора, които се познаваме, тези и които не се познаваме. Но вярвам, че Святия Дух, който е в нас, всичките, той е един и същи. И той се познава във всеки един от нас. Знаете ли, едно нещо пречи в нашия живот. Брат Борис е